станахме 8 човек и ние вече спряхме с атаките. Няма как да не. Боби трябваше да и като помират и тичай така. И аз му викам тичай и той. И като изгуби топката, като е минал 20 човек. Тя мама сега ще дойде. Да. Студено ли ти? Да. Искаш ли малко само секунда малко на слънчица, за да стане да се стопиш и пак да дойдеш? Искаш ли? Чакай тогава да не паднеш. Чакай да видиш. Можеш ли така? Малко на слънчицата. Лекичко. Браво. Стой малко там да се стопиш и пак. Така. Малко студено стане, нали? Има удар. Вчера нали играх, не му бях удар. Има хубав удар. Ама не я бие. Него не е силен, обаче е точен. Не точно в публика. Ама запомня. Искам да видя всички тогава. Нора, запомня ли си каза, че си бил много силен удар? Не. А пък не точно? Не. Съм, че продължавам да бия само силни удари. А той какво иска да е двама? Там, където я бих и вратаря ме спаси с една ръка. Как иска да му я бия по земя, ли? Да ми я спаси още по-лесно. Значи ми е пети кръг, вижи се. Браво. Кари. Няма как да играш това. Много трябваше да се облечеш повече. Какво има? На кората ли? Спинка ли ти си? Вие сега ли ще седнете? Не. Един ден. Арио. Добре, айде сядайте някъде. Добре. Ники грешката. Контра. Ще дръжи още. Няма да те пази. И съдята нищо не прави. Тук всички. И води леко дърпа и айде червена. Аз бе, Боби, стига бе. Ей! Не, беше за жълт. Капитана каза, че е за жълт. Техният отбор каза, че всички казаха, че е за жълт. Давай, бе! Не би, бе! Трябваше да правим няколко удари отдалече, като знам, че имам си. Еми, за какво направо? Ама не, вижте, те егачи огромни са. Нищо не направи. Аз му казвам, тръгни, треньор искам да му дам на него. И аз му казвам, тръгни и как да стане. Значи него покриват и той треньор иска да му я дам, а Дани е сам. Мен ме пусна в средата. Всяко играеш. Халф, това е среда? Мен ме пусна в средата. Вчера беше криво. Да, добре играеш. Ама, вече се бил. Да, на Ники. Аз му казвам, че не пречи от средата, той го пие. Кой няма да саме да види. Айде виж, Анди. Как? Дай да гони. Като свърши първо по време ще тръгваме. Те са поръчали, ще видим какво ще. Леко да не бъдеш кой. Браво. Влизай навътре!
връщате вие така да пускате топката и да се преследвате се, Ония ден имаха една турнир от училището на НСА. Втори станаха в София при Боб. Айде, Бобо. Подариха и малко с дело, обаче стана втори. Всичко вика да се върна. Всичко върнаха и вика, ще ме отваряш. Така че ми държи. Връсти ми да им ги върна. Вика, да ти директор. Нас обаче беше друг съдия, този е друг, може би нашия е бил на изпит. Нашия съдия. Нашия съдия беше с делегата постоянно. То се да фотокомите вътре беше на училищния турнир. Да, видях го, че той беше на училищния турнир. Ама не беше май, той беше съдия на другия съд. Колко ще ги има? Дело? Чупи се, моля ви. Как не, ти ли не беше колата сега? Сега не ти цели. Чакай тук да няма да нас накари, защото мръка ми да дава, за да даде ядки. Така. Дали? Давай на Мартин, айде. На 11, да. На 11. Не се води като бъдете, защото много обича. По-голяма нагоре. Боян, Това не е също Аз вчера се чудих, че още играят тя стана студено, каза, че е студен. Стана странно, че е тежко. какви ще искали тренировки, да може да се научи да се... Стои тук на кримата. Вчера за тази бърка, защото ще правим изкарването. И вижте цяло. Така, но не се свърши. Айде спас. Аля? Това си не тия като само бяха на също. Мама ли видя? Мама. Браво. Айде вече с гол. Вики. Браво. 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 Хубава атака направиха. Анди много добре я вкара. Non vi eliminirate, ehi. Стана големия терен става, но. Между другото, тук терена е много хубав. Не знам, Да, малко си вчера на футбол играхме.
Защо ти казах, едната били в някакво село. Ама те не обсиви и тревата и тя топката наш какво пускаш и тя Ама на естествено време. Моля? На естествено. Естествено. То на едно място беше перфектна тревата, на друго място беше... А това така беше. Я кажи един тяхна така. Човека ще блонди и не може играеш. Нека баща седи отзад, вика по децата. Вика, ма, тия хора... Си няма друга работа. Вчера излих, че там не става. Трябва да им викаш на дете. Не винаги ти е матч, не винаги ти е на Литвия. Има кой един каже да не става. Браво, Вене. Браво, Ники. Айде да. Обаче на тези дали да се обори с него. Вчера това дете Зари, момченце от Дело беше. Добре. Абе, Надер, това момче вчера, където беше от 2011-та. Втория ли беше? От Надело отбора или от втория отбора? Славчо ли? Славчо. Не, във втория. Те няма Славчо. Той е при братя вчера. Той е при братя. Ага, да, при близнаките. Да. Той вика, ние вика, бяхме вика с едно обяснява за Милен. Вика беше недихнал, вика сега пускал. Се обясняваше. Ама той играе ли това? Аз не съм го видел. Аз го виждам все по терените, много виждам да играе. Чистия! Браво, Марти. Браво. Айде, човек! Вики! Обръщай! Айде, браво, айде. Ще се спре, бе. Не го виждам на тренировка своя на петнадесет. Въобще. Той си знае. Това е, да. Той ходи. При този Димитър? При Ники, да. Той е много добър. Тя Тони много съжалява, нали, че не може. Дай му. Айде. Айде, Анди с гол. Всеки ден там. Нещо си правим. Браво. Забираме ли нещо? Браво. Той е Това е добър. всеки ден. Като съзнава, че няма да работа. Така и той вече свършил. Той вече бе свършил. Къде има? Припек са отишли, видиш? Погнали. Да, кой деца водил не аз? Не, ако Карти ли играят? тук няма как да вито да ви донесе, да ви направи. Тук не идвам. Какво прави Ани? Браво. Много ми викам добре, добре. Айде, Дани. О, Марти. Бра! Ей, да го затворя. Знамах ли кой се обърна? Ей там.
Аз си ги сложих тук в чантата, да не се забравя. Имаше 3 в момента. Аз навсякъде си нося. Браво, наш. Браво, Марти! Йой, това искам да виждам. Как го разсейвате сега, значи. Вики, айде искай. Айде, Влади, браво. Айде пас. Това сигурно беше, ще да видим. Йоана, не натам, Йоана, върни я към центъра. Браво.